Лайфхакове, за които ще съжалявате, че не сте знаели по-рано. Колко от тях вече знаете? 1. Забравена парола на куфар? Няма проблем. Първо завъртете дисковете, за да намерите мястото с празнината «Отвора». Подравнете трите празнини към отвора за ключа. След това погледнете числата и извадете 3 от всяко едно. Това е вашият правилен код. 2. Проверка на уплътнението на хладилника. Пъхнете лист хартия в уплътнението на вратата на хладилника. Ако се извади лесно, уплътнението е хлабаво. Използвайте сешоар, за да духате топъл въздух върху него няколко пъти. И уплътнението отново ще стане стегнато. 3. Дрехите няма да паднат при силен вятър, вържете ластици около закачалките си. По този начин, дори ако вятърът стане много силен, дрехите ви няма да отлетят. 4. Отваряне на етикети без зъби. Все още ли използвате зъбите си, за да отваряте етикети? Просто прокарайте връвчицата през повдигнатите възли. След това дръпнете края обратно през противоположния начин. И се отваря веднага, лесно като фасол. Пятница. Бързо промушване на игла. Поставете конеца върху парче хартия. Изгънете го наполовина. Отрежете ъгълчето, след което промушете иглата. Този трик прави промушването на игла супер бързо. Толкова полезно. 6. Поправка на течащ климатик. Имате течащ климатик? Имаме решение. Поставете дренажната тръба на климатика в бутилка пълна с вода. Увийте я плътно с найлоново фолио. След това я увийте стегнато с червено тиксо. Леко я стиснете и мръсотията излиза. Край на течовете. 7. Блокиране на миризми и насекоми. Отрежете горната част на гумена ръкавица. Поставете дренажната тръба вътре в ръкавицата. Закрепете я плътно с свински опашки и подрежете краищата. Поставете я в канализационната тръба. Сега няма да излизат лоши миризми или хлебарки.